На празника на светите първовърховни апостоли Петър и Павел, столичният едноименен храм отбеляза своя съборен празник. С благословението на Негово Светейшество, българския патриарх Неофит, тази година празничната света литургия бе възглавена от Негово Пресвещенство Мелнишки епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод. Той бе в съслужение с ставрофорен иконом Кирил Дидов, председател на храма, ставрофорен иконом Минал Минчев, архимандрит Йоан, протосингел на Крушевачка епархия на Сръбската православна църква, столични свещеници, протодиакон Иван Петков. Преди началото на Таинството Евхаристия в чинчетци, певци и свещоносци на Българската православна църква бяха подстригани Петър Йовчев, Киприян Панайотов и Михаил Филков, които и занапред ще помагат в богослужебния живот на енорийския столичен храм. По време на богослужението молитва на участие взе и омбудсмана на България Майя Манолова, както и десетки православни християни, мнозина от които пристъпиха и към светото причастие. Най-напред бих искал да ви поздравя сърдечно с големия празник на светите върховни апостоли Петър и Павел, който празнуваме отредено от Светата църква на 29-я ден на месец юни. С особена радост и с голяма почет, тъй като много се трудиха светите върховни апостоли. Говорили сме много пъти как те се различаваха помежду си и в характера, и в това, че единия свети апостол Петър беше обикновен род, прост рибар, а другият знатен, образован, завършил школата на Гамалиил, най-учения фарисей по това време, ревнител за закона на отците и който преследваше църквата Христова от ревност, от желание да изпълни закона. Доколкото са различни помежду си светите апостоли Петър и Павел, виждаме, че Господ така отреди, че да имат еднакъв завършек на своя път. За да покаже и на нас, че пътищата към спасението могат да са различни, но крайната цел на нашия живот в Христа, основният смисъл на цялото ни пребиваване в църквата е ние да се върнем при Христос, да станем жители на Царството Небесно, там, където всички ще бъдем заедно, без никакви различия, без значение кой се е потрудил повече и кой се е потрудил по-малко, без значение кой е бил Петров и кой е бил Павлов. Защото в Христа и Исуса всички сме едно. Може би и за това Светата църква отредила в този ден да се почитат двамата първовърховни апостоли. Не да кажем ето от наистина светия апостол Петър повече се потруди или по-голямо покаяние принесе. Защото покаянието няма измерение в цифри. Покаянието е това особено чувство, което се поражда в сърцето на човека тогава, когато той срещне Христос. Защото когато ние, бидейки грешни и слаби, видим съвършенството на човека и най-вече неговата съвършена любов към нас, тогава и осъзнаваме своето недостойство. Защото наистина нищо, кой знае какво не сме извършили в своя живот, за да бъдем достойни за тази велика благодат, за тази голяма милост. В живота на двамата първовърховни апостоли има преломни моменти, именно тогава, когато те срещат Христовата благодат. Защото въпреки големите свои качества и големите таланти, които Господ им е дал от тяхното раждане, всеки един от тях не успява в своя земен живот да постигне нещо, кой знае какво. Ето свети апостол Павел, заблуден от своя съвършено, решава да спазва твърдо закона, това, което е написано в буква по буква и става гонител на Христовата църква. Светия апостол Петър, бидейки безумно смел, мъжествен, красив и силен, на няколко пъти се явява, че той ще отиде с Христос до края и по никакъв начин няма да... нищо не може да му повлияе, така че той да
да се отрече. А знаем, че преди още хотел да промене три пъти с отрича от Христос, този смел мъж. А кога идват плодовете на тяхното благовестие? Да, Светият Дух снизхожда на Петдесетница, като Светият Апостол Петър, идейки заедно с другите апостоли на горница. А Светият Апостол Павел стига до друг път до Христос. Но общото е тяхното искрено и чисто покаяние. Тогава, когато плодовете докосне човека, той започва да се кае искрено и от цялото си сърце. И тогава вече става благодарен на Господа и шансовете му да се спасят са огромни. Затова да молим светите първовърховни апостоли да им даруват от своето велико покаяние, за да можем и ние да принесем плодове достойни, както го направиха те, и да завършим този път в Църквата Христова, да всеки да умножи своя си талант чрез покаянието и чрез смирението, защото иначе плодовете ни няма да бъдат достойни, няма да преминат нататък по времето, а ще останат до някакви интегрирани човешки граници. По молитвите на светите апостоли всеки от вас да напредва в своето покаяние и в своето смирение, така че да достигне до Христос. Празникът завърши с многолетие, а за благословение бе раздаден и курбан.